И пак спях клипа, заради тъпата памет, както и да няма значение. Ето имаш лище. Аз нямам лище. Абе, цъкни го бе, пак има с 9, го цъкни. О, да. Борис, ти къде си? Син. Супер. Сега бързо да не лепнеш. Няма. Сега последната секунда. Ох, каква си ми женичка. Аре, това не, че съм... А, вие сте двама! Бе, Борис, лепна, бе! Да, бе. И Борис по него няма в синята клетка, ако искаш Там ли- съм, аз те виждам. Защо така винаги правиш? Ма аз те виждам бе, там съм. При тебе съм, О, не съм лепнал. О, ето тебе! Не, Ух, как лаги. Ужас. на мен не ми лаги. Не ми лаги, явно защото снимам. Лаги като трамвай. Махме. Трамвай. Ама като хубав трамвай ли? Не. Ти не знаеш колко лаги бе. Аз не мога да играя така. Ама от новите трамваи. Взема и айрон. Аре, вземи и ти нещо. Ма на мен ми лаги бе, аз извън се мърдам. Това ще взема блокчето. Не знам, що е спаднал толкова FPS. 4 FPS. Това е малко, нали? Много малко. Митко е с една женка. Не, бе, там. Митко строи път към спаун, между другото, да знаеш. И аз строя ми свърши айрона. Дай си, да. Опа! Какво? Не! Падна ли? Да. Някой не е чупил яйцето! Митко! А, не, разпалнаме. Нещото по едно време спиктейтвах. А, да, така винаги става. Митко, къде е? Паднах пак без да искам. Аре, аре, стига, може Ама, някой так... лагва бе! Не съм аз виновен, че лагва. Да бе, знам. Гадно е като лага. Аз ще ходя на спауна. Не спална долу да ми лаги. Ти Не, направи бе, път, ти направи път. Махай се. Аз съм тук строителя. Знам. О, Биро, как сте? А, Митко е на спаун. Отива, аз ще го пребия. С ръка. О, браво бе! Аре, бързо! Митко, има ли броня? Не. Я вземи айрон меча. На мен ми лаги! По-добре ти да се биеш, отколкото аз. Той е хакер. Ти прави пътя. Добре, дай. О, Аре. как се хвърляха целите? Контрол и Q. О, контрол. Аз ползвах shift. Митко, не спална ли? Дори да е там. Аре, бързо. Ти си смеча, аз не. Митко го няма, бързо обирам и се махам. Той идва. О! Арих, много е лошо на Митко. Майка ти да я бах. Той е с спидхак! Моля, не му дадайте ми. Митко я. Да, леглото, между другото, кой ще ни го
крие? Я кажи. Не знам. Аз ще го заградя. Аз пък фили глаба яйцата, бе. Забравих. 10 голд. Абе, кое е по-силно в Егораса? Тук сега. Голда или айрона? Голда беше. Голда, да. Тук има... Аре, тук да заградим после всичко с това, с обсидиан. Искаш ли? Там Митко, колкото и да се мъчи, никой няма го щупи. Ще може да го убием. Митко, на спални ли си, бе? Няма да кажа. Боли се, виждаш ли си ексрея? Аз не съм с хак. Няма да играя с хак. Да, Митко. Като Митко ти... Боли се, връщам се. Връщам се много богат. Митко не е на спаун. Голд, колко ти иска за една част от броня? Да 5 ли? Сега ще проверя. Да. Добре, значи трябва да събра 20. Аз ходих на спауна и се върнах. Аз ще го грина трети левел голд генератора. Аз съм вече много силен. Митко е с хак. Защо само ти не получаваш? Чакай, искам да взема само едно, може ли? Дай ми само едно ми хвърли, моля те. Дай ми едно, трябва ми едно. Трябва ми едно, бе! Ало! Бори! Аз ти дадох! Аре, дай ми едно! Аз ти дадох! За какво? Бе, Митко, ще дойде и изчупи ръкото, бе. Трябва да сме внимателни. Бори се, вземай си меч. Ало? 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 Тука ли си? Аз съм. Добре. Бях спрял звука за малко. Да, виждам ти изобщо някой път не се и чуваш. Този път. Този. Сега не говорих просто. Сега просто не говорих. Как лагва... На тебе как... Да, ти не снимаш. Ева ти. Трябва ми за меч. Меч. Да, искам. Не, имаш ли? Аз нямам за меч. Нямам меч. Ара да взема един. Колко голд ми трябва за меч? 10. Абе, Дени ми звъни, бе, ще го добавя. Той ми затвори. Това няма да се... Той е правил ли си Майнкрафта? Не. Тогава ще ми звъни, да го знам. Сигурно само да си говорим или да ти се обади да излезеш навънка. Може би. Сега какво? Меча... Съм да... Така. Ай са! Ай ми те, елата набия, бе! Не пипай, не барай честа. Барна го. О, не, Митко е там или някой друг червен. Той е с хак! Абе, Бягай, коли се! абе, Мите! Изключи си хака веднага. Да! Или поне не ни би, защото така не е честно.
Добре, няма да ви бия тогава, айде. И той сега щупи ли яйцето? Не, спокойно. Някакъв ми спами по скайп само и идвам съм из бе. Аз летвам, няма да игра с Митко. И това беше за клипа и чао.